Здравейте! С днешното видео искаме да сме полезни на всички, които се занимават с изработката на скрапбукинг. Знаем, че на вас ви се налага често да шиете твърди материали, като кориците на албумите. Затова ще ви предложим шевните машини на Елна, серията 300, 320 и 340. С тях много лесно може да шиете вашите твърди материали, като кориците на албумите. Едно от най-важните неща, които трябва да знаете за качеството на една шевна машина е тя да е с метална конструкция и също така да е с качествени метални части. Също предимство е, че с тези шевни машини може да използвате при шиене и по-дебели конци, като номер 80 и 100. Другото предимство, което много ще улеснява работата ви, са широкото краче и широките зъби, които са предни и задни. Ще използваме конец номер 80 полиестерен и игли Quilting номер 90, които са много остри и са много подходящи за твърдите корици. Навиваме си конец върху калерката. Вдяваме и горния конец. Ще използваме краче за естествена кожа, който е с метални ролчици. Ще шием върху два вида платна, които са по-тънки, върху изкуствена кожа, върху естествена кожа и върху картон. А сега ще шием кориците на албумите, като ще използваме крачето за горен транспорт. За още интересна и полезна информация може да ни посетите и в другите ни социални мрежи.